Добре дошли, първо искам да ви приветствам. Благодаря ви, че дойдохте на това наше малко мероприятие. Днес ще изтеглим жребия за програмата на първия сезон, пилотния сезон в Национална отборна лига по плажен волейбол за жени. Знаете, вече беше обявено преди известно време, че тази лига се провежда по един съвсем иновативен формат. За първи път в света ще бъде приложен този формат. Уникалното за него е, че ще се играе на отборен принцип, както е във всеки един отборен спорт, футбол, волейбол, с редовен сезон, на разменено гостуване и мачовете ще са в вторник и сряда вечерта от 18 часа. И в общи линии такъв турнир по плажен волейбол до сега не е правен по света никъде и смятам, че принципът, по който е създаден този турнир е проектиран така, че да привлече максимално вниманието на зрителите и медиите. И се надявам, че това ще се случи. Тази година почваме с 4 отбора, желанието е до година да ги увеличим на 6 и евентуално да включим на мъжка лига. Ако някой има повече въпроси за самата лига, с удоволствие ще отговоря накрая. Иначе предлагам да пристъпим към теглянето на жребия. Веднага ще ви кажа, имате всички от това листче. Отборите са 4, Божур Воля и Божурище, Локомотив 1929 Нидос София, Марица Пловдив и Перун Варна. Това, което ще направим, отдолу е програмата по таблицата на Бергер. Ще изтеглим тези 4 отбора, всеки един от тях ще получи О1, О2, О3 и О4 и ще бъде попълнена програмата в съответствие с изтегления жребий. По принцип жребия е свободен, има само една предварителна поговорка. Това е свързано с желанието на Перун Варна да бъдат домакини в първия кръг поради професионални ангажименти. Освен това решихме, че ще е добре да се комбинира с домакинството на България в Варна на Европейската лига финали. Така че ако случайно се изтегли в първия кръг Перун да са гости, то тогава домакинството им ще бъде разменено с отбора, който се падне да играе с тях. И в четвъртия кръг всъщност Перун ще гостуват на този отбор. Четвъртия, защото втори полусезон започва и нещата се обръщат. Тук е момента да поканя нашия специален гост, господин Илия Динков, вице-президент на Българска федерация волейбол. Познавате ги като президент на волейболен клуб Марица. Той ще ми асистира за изтеглянето на жребия. И това е, да започваме. Първо теглим отбор О1. Може да разбъркаш. Надявам се, че поставяме едно начало на едно много добро дело. Перун. О1, Перун, Варна. Точно както те си пожелаха да бъдат домакини в първия кръг, така че няма да има допълнителни промени. Нищо не сме нагласили, жребия да бъде почтен и случайен. Така, сега теглим. Ето тук ще ги сложим. Теглим отбор О2. Ето, Марица Пловдив О2. Това е история. О2. Значи Марица ще бъде също домакин в първия кръг. Така. Теглим О3. О3, Божур Воля и Божурище. Така. И просто за да сме сигурни, че четвърти отбор е Локомотив София. Локомотив 1929 Нидо София. Благодаря, Илия. Да кажеш няколко думи само. Аз казах вече какво имах да казвам. Начало на едно прекрасно начинание, надявам се да се разшири
да се направи и мъжка лига, т.е. да се създаде, да има достатъчно желащи. Ние ще направим всичко възможно това да се случи като федерация и като клуб. Добре, благодаря ти. И преди да приключим към медиите, ако имате въпроси към някой от нас. Да. Толкова, може би избързахте и може да покажи нещо. Да се представите само и няколко думи за волейболната. Да, аз се казвам Николай Марков. По принцип съм пресетеше на волейболен клуб Марица. В момента съм промоутър и основен организатор на новата лига, национална волейбол. Лигата е по един много иновативен формат, ще бъде проведена български. За първи път в света се провежда такава лига по този формат. И това, което е правило уникално, е размененото гостуване, т.е. винаги ще има отбор домакин, който се надяваме да привлече публика. Също и хората ще имат възможност да се привличат спонсори, което също е по сравнение с стандартните турнири по плажен волейбол. Другото уникално е, че мачовете са в вторник и сряда след работно време, което е перфектно за хората след работа да гледат мачове. Няма да са струпани много мачове наведнъж, както в стандартните турнири, ще са по два на вечер. Това е съвсем нормално да хората да гледат това мача, да отидат на вечеря или нещо такова. На разменено гостуване, като всеки срещу всеки, по два пъти ще се срещат. Всяка премиера се нарича, ще се състои от 4 мача, т.е. 2 двойки във всеки отбор, които играят срещу всяко от другите 2 двойки на другия отбор, и т.е. 4 мача и всяка победа се брои за класиране. Т.е. съдадена премиера може да завърши 2 на 2, всеки отбор се взема по 2 точки. Ако завърши 3 на 1, съответно един отбор взема 3 точки, други взема 1 точка и така. И се прави общо класиране и се определя шампион на България. В смисъл кога? Къде? Тук в Пловдив ще се проведат на кортовете, които в момента се ремонтират, съвсем близо до градната база, които са. Тук Марица ще си проведе своите домакинства, вече другите отбори си имат съответно места, където ще бъдат домакини. Почваме на 28 юни, 6 седмици, вторник и сряда ще има по мача, т.е. общо 4, 2 на едно място и 2 на друго място. И това ще завърши на 3 август, ще се знае вече кой е. Аз да попитам само, относно домакинствата, ясни ли са вече всичките? Къде ще домакинства отборите? В общи линии са ясни, поне неофициално. За Марица, знаете, ще домакинства тук на съвсем близо до където сме ние. Кортовете, които са известни на всички пловдивчани, в момента се ремонтират, за да станат на едно така високо добро ниво. Ужури ще си имат кортове много близо до центъра, доста големи кортове, където също ще бъде така хубава телевизия. Локомотив София е непосредствено до стадион Локомотив в Надежда. Има, той е с заведение и с басейн, има хубав пясъчен корт, където също ще се получи добре. И единствено Варна все още се колебаят, доколкото ми е известно последно. Имат 3 варианта, на кой ще се спрат изчакване. Те там поне имат избор много, тъй като имат море и пясък. Добре, други въпроси? Добре, благодаря ви, че дойдохте. Надявам се да си пожелаем една успешна лига и надявам се да присъствате и на мачовете и да викате за любимите си отбори.